Здравейте, днеска ще играем на Smash Road. Аз съм с тая кола, защото е най-бърза. Ето. Само да ви съобщя, че не съм много добър. Изтеглих я вчера. По-леко е, полицай ли сте, какви сте? Аз по някой път почвам да си мисля, че полицаите се състезават с тебе. Защото толкова бързо карат, мале. Някой щом кара толкова бързо, значи се състезава с тебе. Но не знам по каква причина. Така, леле. Засада ли се опитаха да ми направят цели? Оп, чакай, че димя, проклятие! Казах ви, не съм особено добър. Точката по някаква причина си се движи. И точката е върху колата. Влизаме в кълта! Къде сте, бе? Измъкнах се, кой искате? Дайте да видим дали ще ми се изкара моя късмет. Не. Проклятие, ма имах такъв хубав късмет преди. Яд ме, че го загубих. Направо не спираше да ми хубавее късмет. А, не! Стига! Защо съм толкова зле? Аз като се гледам сега колко съм зле, въобще не знам как успях да направя 403. Ти си се мърдала сега. На кучето ми говоря. Че се е качил тук при мен и само се мърда. И защо не карам като хората? Аз не, че мога да карам като хората. Какво? Какво съм ви направил, бе? Стига, какво съм ви направил на вас? Глупаци. Оли шет! Какво става, бе? Smash Road. Не знам, някой сигурно не знаят, само че да знаете. Не ме съдете, защото изтеглих играта вчера и въобще не съм добър. Знам, че ще кажете, ми личи си, ама... Чакай сега, още не сте ме фанали, бе, какво искате? Добре, вече ме фанали. Късмет! Стига, бе. Как ме намерихте пак? Вие да не сте някакви... Видяхте ли какъв късмет изкарах, бе? Не, защо не съм добър шофьор? Не! Стига, не! Защо се запивам навсякъде? Да.
ще завием тук. Така, добре. Уале, експлодирах. Това беше яко. Така, добре. Още една игра и вече ще приключвам с клипа, защото вече разбрахте, че въобще не съм добър в тая игра. И въобще не знам защо направих клип. Ченгет обаче нямаше толкова късмет. Даже двете ченгета нямаха толкова късмет. Хеликоптер! Кой ще ме е това? Стана ми интересно. Добре, подминах им за салата, която беше всъщност много тъпа. Обърнах се. Толкова дръсках и вече... Късмет! Баше! Батълфлип! Не, моля ви се! Не искам да ми се изпише арестът. Не искам да ме арестувате, бе! Оставете ме на мира! Да, то честно казвам, кой иска? Не съм някой луд. А сега стискам палци да не дойдат тея. Сега стискам палци да не дойде военния хеликоптер! И той вече дойде. Не, трябва да не избягам на военния хеликоптер. Той е долу и мрачен. Така, сега. Не, хеликоптерче, моля те, не гърми. Не, хеликоптерче, моля те. Не, танкове. Леле, танка. Мале, футболника бе хиляди. Танкове и всякакви. Явно последната игра си струваше. Добре, чао от мен!